Да се върнем към корените на българската кухня. Днес ще приготвим едно от най-обичаните ни ястия – патладжан с домати и чесън. Това ястие е част от нашето кулинарно наследство и се предава от поколение на поколение. Нека заедно да си припомним вкуса на детството и да приготвим това традиционно ястие. Доматите, които ги използвам в този клип, са благодарение на плевенските земеделски производители. Определено вкусът е неповторим, когато е традиционно, българско и домашно. Аз не си закупувам зеленчуците от супермаркетите, защото искам да подпомогна на българските производители. Определено насърчавам и вие да го направите. Подправките, които в момента слагам, са една кафяна лъжичка захар, една кафяна лъжичка сол и черен пипер. Ако искате да опитате от тази лимонада, може да погледнете от по-старите ми клипове. Чесъна го слагам накрая и то защото